Продължава, въпреки изборите приключиха, състави се кабинет. България, за съжаление, продължават полицейските репресии. За съжаление, в България се продължава на органите на реда, МВР, да се използват за изпълнение на политически цели. Тази сутрин, ненадейно, в моя кабинет в общината дойдоха полицаи, въоръжени. Интересно, бях отведен в управлението, без да ми бъде обяснено в ОД на МВР, без да ми бъде обяснено защо. Може би повече информация ще ви дадат самите органи на реда, които са в основата на това задържане. Виждате, вече съм вън, сред хората. След малко ще отида на работното ми място в общината, където ще продължим да изпълняваме нашата мисия, да решаваме проблемите на хората. Искам да призова всички хора, всички институции, хората да не ги е страх, да не се поддават на институциите. Искам да ги призова да работят за решаването на проблемите на държавата, за решаването на проблемите на хората и да спрат с цирка, с пиар акциите, които напоследък всички ставаме свидетели от близо месец и половина. Демерджиев каза, че става въпрос за обществена поръчка. В това търсят информация от вас. А за каква обществена поръчка става въпрос? Вижте, няма да се ангажирам с мнението и изказването на господин Демерджиев. Това си е негово лично право да изказва свое мнение. Пък и би било добре той като вътрешен министър да дава детайлна информация за акциите, които МВР провежда и какво се случва в действията на МВР. Мисля, че той трябва да даде най-компетентна информация. Но тук по-интересното, колеги, е следното. Добре, окей, проверката си е проверка, но да се влиза в сградата на общината в 10 часа, в 10:10, да се връчва призовка за явяване в 10 часа, нали? Призовката ми е връчена в 10:10, да се явя в същия днешния ден в 10 часа, говори само по себе си каква е целта. Ерол Мюмюн е кмет на община Кърджали и е заместник-председател на Движението за права и свободи. Ерол Мюмюн не е издърван престъпник в България. Не се укрива от никой. Не се укрива от никой, няма намерение да се укрива от никой. Винаги съм готов да съдействам на органите на реда и на всички органи, независимо какъв е типа и обхвата на проверката. Но посред бял ден да бъда изведен от работния ми кабинет пред хората с полиция, въоръжена, сами разбирате какъв е замисъла. Не е това начина. Никога не съм се крил, никога няма да се крия. Заставам плътно с цялата си отговорност за действията, които съм извършил. Разбира се, пак казвам, пълно съдействие на всички институции и всички органи. Те си вършат работата. Разбира се, че трябва да следят законосъобразността и изпълнението на законите. И нашата работа е да работим в рамките на законите, но не по този начин, не с тази показност. Нали разбирате за какво говоря? За поръчката за улиците ли ставаше въпрос, господин в разпита? Обявиха, че става въпрос за изключително големи размери, около 5 милиона лева. Става въпрос за две поръчки. Цялата изискуема от тях информация ще бъде предадена в определени срокове, които те си поискат. Искам само да кажа, че тази информация, която тях ги интересува, и въпросите, които бяха зададени относно касаещи тези две поръчки, цялата информация е публична и е качена в публичния регистър сайт на Агенцията за обществени поръчки. Не се изискват и даваше въпроси, които да касаят нещо друго.
при цялата тази информация е публична, е налична, просто трябва да се знае къде се проверява. Но съгласете се, че в 10:10 да бъде изведен от кабинета и да ми се задават конкретни въпроси, няма как да се знае всичко. Нали? Цялата информация е налична, всеки, който желае, може да влезе в публичния регистър на Закона за обществени поръчки. Тя се казва ЦАИС за незнаещите и оттам могат да се извлекат цялата информация, която искат. Фокусът да не се измества върху предмета на проверка. Разбира се, проверки ще има, нормално е общината да бъде предмет на проверки, както всяка друга институция. Но тук може би фокусът трябва да бъде насочен и въпросите трябва да бъдат насочени към начина, към задържането, към начина, да не се измества фокуса. Пак ви повтарям, аз не съм престъпник и нямам намерение и не се крия от никого. В 10 часа да ми нахълтват въоръжени полицаи, те си вършат работата, нищо лично конкретно към полицаите, които изпълняват нареждания и заповеди, и да бъда изведен от общината. Разбира се, че ще си ги потърся правата, не в съда и навсякъде, където трябва. Ще си ги потърся, защото това, което се случва, пак казваме, продължение от един месец на една предизборна кампания, изпълнена с много натиск, с много полицейщина, насочена към определени политически партии, към техни членове, симпатизанти, заемащи длъжности лица, публични личности. За съжаление виждаме, че и това се продължава. Ние не бягаме от проверки, каквото трябва институциите да си ги направят, да се изискват, но в нормален порядък, в нормален вид. Не е нужно да ни третират като престъпници. Ние не сме престъпници. Нека да си влязат в ролята, да решават проблемите на държавата, да решават проблемите на хората. Мисля, че държавата има остра, наложаща нужда да се решават редица други проблеми, отколкото да правим показни пиар акции. Не получавали ли сте преди призовка? Не, никога не съм получавал призовка. Интересното е, че днес в 10:10 ми бе връчена призовка да се явя, издадена призовка с днешна дата, да се явя в 10 часа. Не знам. И все пак, понеже все пак е важен предмета на тази преписка за улиците, ли става въпрос и се твърди в изказването на МВР, че сте упражнявали натиск над изпълнители? Аз съм упражнявал натиск. Твърди. Може би трябва да се зададе въпроса МВР дали е упражнявало натиск да изпълнява нечии политически амбиции. Кмета на община Кърджали какъв натиск да управлява? Кмета на община Кърджали работи за благото на Кърджали, за община Кърджали, решава проблемите на хората и мисля, че за 2 години и половина кърджалици видяха за какво става въпрос. Мисля, че не е нужно да влизам в детайли. Тази информация, която вас ви интересува, нека инициаторите на тези проверки, те да ви дадат повече информация. Благодаря ви.